Здрасти, пак Боила. Слушай, кажи, ево, сигурен проект поръчка. Само не трябва много да се дава глъчка. Бърже прати ора при човека. Приятел ми е парламентарист и чека. За да не избега тая готова разработена поръчка и пак да фърли кавичка, инструктира и твоите глупаци, влизат, подписват, взимат и излизат без да се правят на юнаци. Ей, тъпата, отваш София при депутата. Има някакъв поред поръчка. Задишехте не. Взимаш го и не се оплакваш. Ясно? Това е проектчето въпросно. Правим всичко от до новия носник. Подпишете ето тук и да си пожелаваме сполука. Проектът ние работиме. Сухме изкратираме трайно ще патиме. Вие май сте много тука и екранът ви не застъпа. По проекта всичко е готово. От вас се иска да приемете, да ви изгради нещо полезно и ново. Изпълнителите са от до наши. Аплодисментите изцяло ваши. На мене ми е непреклонна волята на луковичаните и негласна ролята. Тогава моля напуснете, да въведете си другаде гласа. Еглепа я. И та поръчка за разкапа. Верно сте големи тъпаци. Галактически глупаци. Връзвам го, че лед не мога да дадете, обаче пореден проект се рете.